Ако имате много стрес, може да е заради това, че нивата на кортизол са високи и това може да предизвика различни симптоми. Нека ви представя 8 най-често срещани предупредителни знака за висок кортизол. Знак номер 1. Изпитвате силен глад за сладки храни. Знак номер 2. Имате много мазнини в областта на лицето и шията. Знак номер 3. Имате често главоболие. Знак номер 4. Изпитвате стомашен дистрес, симптоми като запек, диария или комбинация от двете. Знак номер 5. Имате лош сън. Знак номер 6. Изпитвате много тревожност. Имате мисли на безпокойство. И знак номер 7. Имате често лошо настроение и дори страдате от депресия. И последен знак номер 8. Имате коремни мазнини. Съвета ми как да върнете кортизола под контрол е да се справите с нещо, наречено лептинова чувствителност. Едно от нещата, които може да направите, е да спрете да се храните, когато навън е тъмно. Да спрете да похапвате между храненията и да посрещате изгрева на слънцето. Също така и да намалите излагането си на електромагнитно лъчение. Всички тези уреди в вашето обкръжение, като телевизори, компютри, телефони, таблети, те ще повишат нивата на кортизол. Следвайте страницата за още полезни видеа и съвети. Споделете това видео с вашите приятели, за да достигне до повече хора, на които да помогнем. Очаквам ви и в нашите онлайн обучения. Линк за записване в тях ще намерите в коментарите под това видео. Желая ви да имате слънчев и усмихнат ден!